Добро утро и добре дошли в канала за таланти. Днешната фотографска мисия е основни балетни движения, представени от Тина в суровата градска среда. Помниш ли на колко години бе за първи път в залата и защо? Бях някъде на 4 години и често казвам няколко се запутам още, защото съм била малка, така че най-вероятно просто защото знаеш, че са ми записали и сестра ми също беше записана на балет. Последствие за някакъв. А имаш ли приятели от квартала, които тренираха това и видно ли за тях да се занимават? По-скоро беше за да ги се справи. Тя е 4 години по-голяма и започна с голямо желание преди мен. Защото аз така започна да тренирам народни танци, това е едно голямо странно пътно в моя живот. Но всички умиха от квартала да се отчитали, защото и аз да ни трябваше. Сина ми е на 7 месеца и тежи 14 кг. Просто е огромен. На колко години трябва да стане, за да го запишат в бати? По принцип няма определена възраст, която може да започнеш. Колкото по-рано, толкова по-добре. Поне трябва да може да ходи първо начало. В момента, в който проходи, мога да го закарам в зала. Ами дори на 3 годишна възраст би могъл, просто се предполагам, че ще е по-лесно, ако е на 4-5. Ааа, добре. Значи още малко. Така, много ми е интересно. Ти си тренирала колко си? Балет, батика? 15. 15. А сега си какво си тренирала? Ами в момента уча ветеринарна медицина. Добре. А професионалният път за реализация в България от самопробатите и балет? Ами за жалост няма много развитие. Можеш или да обаче като или да бъдеш преподавател по балет, танц, акробатика. А ти защо не стана преподавател? Ами, това беше един избор, който трябваше да направя. Много трудно. Между танци и животите, да. И доста се чудих, но в крайна сметка предвидих, че ветеринарната медицина е нещо, което да, по-сигурно и ще мога все пак да се поддържам формата си, като ходя, като хоби. Ако се загрява, да започваме. Да започваме. Хайде. Първата локация на спирка с Вейков. Като дойде трамвай, там. Ина ще скочи все едно стиза от него. Казва се еленски скок. Това е акробатически скок. Ами гимнастически. Гимнастически, да. Аз съм много ги бъркам. Добре, понеже епизода ни е основи на балета, но в момента още не си преоблечена, затова решихме да направим първо този скок. Да. Как ще изглежда ни по-добре. И ще оставим балета за десерт. Така че не пропускайте видеото напред. Ето го трамвая идва и на позиция започва. Добре, виж какво се получи. Добре. Това движение има ли име? Да, това е Сисон. Сисон? Да. То е пак акробатическо? Не, това е балетенско. Балетенско? Да. Виж как беше, какво направих ми акробатичен и балетенско. Добре, сега продължаваме към ЦУМ. Няколко движения са четани. Ами да, то всичко, самото гордебра, примерно ти е движение. И ето ти е движение, всичко ти е движение, нямаш статично отвори. Освен арабес. Сега предстои да направим трето основно балетно движение. Което е? Да направим поза N-фас. Поза N-фас. Което значи, че просто гледаш напред. Пета позиция на краката и трета позиция на ръцете. Ванка, покажи краката да видят хората пета позиция. Добре, ръцете коя позиция са? Трета.
а ръцете са в трета позиция. А аз отивам в легнала позиция. Добре? Ръце, трета, пета. Добре ли сме? Добре, виж отражение. Сянката по-скоро. Да. Да. Емфаз. Емфаз. Това е движение емфаз. Добре. Продължаваме към четвъртото движение. Ами ако застане, само да излезете от кадър и снимам. Добре, нищо супер. Когато си готова? Това мисля, че го отстреля по първия път, но да видим какво ще каже професионалист. Заповядай. Ела да ми кажеш. Крачето трябва ли ви стоят? Ето пак съм се заблуждавал. Айде пак. Много е важно, когато снимате такива таланти, да се консултирате, когато направите снимки с тях. Не като се предрете, защото много минимално отклонение разваля самото движение. Когато си готова? Стой. Ай, още един път. Стой. Когато си готова? Добре, ела сега при мен. Имаме ли го? Yes! Тя каза да! Каза да! Само да видя фокус. И фокус имаме! Добре. Дай назад! Ето там трябва да си ме въздуха. Сега дай тогава още назад. Да се засилиш. А, така. Сега, дай какво ще стой. Супер е, перфектно е, перфектно. Ела да видиш. Ооо, той е любви, как. Ооо, блаженство, браво. Банка, ела да видиш. Погледни, имаме отражение. Имаме точно на границата, преди да държим краката. Имаме двема дами, които пият кафе и си говорят за мъже. Имаме перфектната сянка. Вижте как очите са на светло и всичко друго е на сянка. Уникално. Браво, това наистина е едното, което ви казвам. Аплодисменти за Ива. И от лико ли? Не. Далече са. Давай. Мисля, че го имаме. Сега предстои тя да каже, ако тя потвърди, значи тези усилия, защото последно направи 8 скока. Представете си да направиш 8 такива скока, това е нещо тотално. Сега, според моето просто фотографско око, краката ти са в страхотна техническа позиция.
Така ли се казва? Техническа позиция. Да. Балетна. Така. Ето сега, драги зрители, да видим нейната реакция. Добре. Да, тя каза да. Браво. Много се радва. Наистина се знаеш. Супер, супер. Последната локация за днес е така известната къща с ягодите. Добре, супер! Знам, че ти си запозната с повече детайли от мен относно историята на тази къща. Ще я споделиш и с нас. Ами, къщата с ягодите е построена още през 20 век за Димитър Иванов и неговата съпруга, като човека, който я е проектирал, се казва Георги Кучев, но през 2004 е продадена на собственика на Лукойл, който се казва Валентин Златев, и той явно няма никакво отношение към тази къща, не иска да я използва, и в това момента е в това състояние. Добре, според теб това нормално ли? Такава, това реално е архитектурен паметник на културата, ако не бъркам, така се казва. И се намира в центъра на столицата на България. Наистина е много красива като сграда и да... Така... Със сигурност не е редно да се представя така. Ами не знам, хората от общината да се задействат и да разрешат този случай. Добре, днескашният ден беше наистина уникален. Много ти благодаря за всички уникални неща, които направи. Надявам се зрителите да са разбрали малко повече за балета. Сега аз отивам да редактирам снимки и видео, ти отивай да си почиваш и нямам търпение да снимам следващия епизод с теб. Чао! Чао!